И здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Годзила и днес ще играем минигеймс в HiveMK или нещо такова. IP-то е отстрани, виждате го, hivemk.eu е IP-то, защото така ми нацепва. Ще го намалим на 8. Сякаш е по-добре. И сега ще играем Hide and Seek. Само видим дали има плеяри. 22 от 24 в лобито. Yes. Избери си блок. Choose блок. Bookshelf. В принцип букшелфовете са най-добре. Тук ли ще се криме? Да, в този сервер не съм играл много време. Зато и всяко говоря глупости. Не слушайте. И къде сме? Нацепи ми. Това да има място с букшелфове. Това два кораба ли са? Ни приличат на кораби. Честно да ви кажа. Това гледайте го къде се скрита пака. Аз се скривам горе. Ей тука. Това да не му открие, майко. Страх, май. Да, брат, на много добро място си е. Никога няма да забележиш, казвам ти. Но никога. Махница, махница. Махница, бе. Добре, то скрил са? Кое е той? Той може би се е махнал. Може ли си сменяме блока или... Change... Блок... Ако може да си ги промениш в играта, направо ще го много яко. Secrets 4. Аз съм на най-скършното място, никога няма да открие. 5 стана. Аз съм на най-скършното място, кой ще се сети, че съм тук, само половината народ. То си два. Кого виждате си приближа? Дебето, нещо такова се кажеш, я? Да, дебето 10. Хау. И сега пак Гранд Суперфиш 2. И сега пак Ясмин. Какво? Те постоянно се променят. Тука да не е спаунпойнта, бе. Аз съм попаднал на спаунпойнта на тез. На всички карти. Много съм там. Добре, сикърти са 8, хайдерите са 15. Да, тия така е спаунпойнта на сикърти. Ти изобщо се стигат ли, че сме точно там? Мистериозно. Добре, сега никой не е умрял. Браво на тях. I'm here. Добре, тук постоянно се спомнят хора. Ма те винаги отиват на другия кораб. Това е доста добро скришно място, защото те никога не седят, че сме точно тук. Си някой ще сети, ама... Вижте, издържахме 3 минути. Цели 3. Ако издържим до края, просто не знам. Вече имам меч. То с май навидя. Не. Кой учи този? Това е много яко легло. Ако можеш да се спътнат тези неща. Това е вълна. You are but human.
Добре, бе, една минута остава, може да издържим, бе. Баре! В принцип ни печеля на такива игри. Не, молят са, махни са, молят са. Господин приятел, махни са. Махни са, бе. А, така. Ма те, когато станат сикъри, сякаш лифтват. И от те им се вижда. Мали! Охо, 10 сикъра са вече, почти да настигнаха. Хайде да са 11, ние сме 10. Ние сме 11, те са 10. Ау! Мале! 4 секунди, хора! Пълъза никой да не ме открива. Ау! Много рядко печеля от такива игри, винаги ме намират. И това е доста добро скришно място. Глейте ги. Все някой ще дойде просто. Сега видите как тролват. 20 секунди остават. И от тези 20 секунди ще дойде някой. Ето. Ето го, то Summer Spice. Пет. Аре бе, то се близко. 3, 2, 1. Yes! Bitches! Ха-ха-ха, здравейте! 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 И то защо не ма вижда дори? Бяха тия скотки, бе! Добре, спечелихме. Ето Годзила. Беше букшелф. Повече са били букшелф. Лут, Енвил. Тези май са, които са спечели, да. И не съм на първо място. Доста добра игра. Аре още една. 2 игри ще играем на Hide and Seek. Що не мога да ботваме? Но 396 поинтс. Игра за първи път. Не, за втори. Май за втора игра. Също съм влизал в този сервер. Ти ножове ли са, бе? Като ножове са. Е, такъв мап ще е як за Hide and Seek, ама не правят такъв мап. В смисъл, той е само лобито. Но гледайте кой е як, някакво... Добре, айде този път ще бъдем печка. Не, няма да сме печка, мечка. Аре, стирс са много скрити. Принципно. Ето ще е много як мап, ние сме като мишки. И така са наречени. Какво? Защо си го виждам на главата? Тук вече не знам как ще се скрия с стирс, тук всичко е от камък. Тук е по-добре. Аз не знам на коя страна гледам. На тая. Не, така ще умрем, хора. Така просто... Блок Дестройер. Защо Блок Дестройер? Аз съм сикъра. Какво? Това мен както ми лаги и не знам защо ще хвана ли някой. Убих ли го? Да! Убих го! Добре, само не ми лаги игра. Молете се. Искам да си мина играта. Да стане по-забавно. Защото с лаг изобщо не ми е забавно. Направо рейдж квитвам. И не ми е приятно. Извинявай много. Молете се, не ти да лагиш. Що не умря този? Умри, бе! Умря. Не, то слаг направо. Ще ми провали играта. Това е плеер 100%, ама аз не стигна до него изобщо.
Гледайте. Сега що не умира? Гледайте го. Много е бъгната тая игра. Сега защо не умира? Не, много ми лаги, бе. Това. Бях го видял, е! Ето го тапак. Ма то ми лаги, аз като цъкна с мишката и ми лагва, не знам защо. Като цъкна с мишката и взема да ми лагва. Те като почва да бягат. Трябва да им намалят слоуния, в смисъл да имат малко по-бавни. Защото сикъра като почва да гони, той не може да го фаниш. Или по един лък да има и да си го целиш. Като хората, каквото и. Просто е немислимо да го гониш. Хай, мъкни ме. Кей сега, просто лага е ужасен. Он не го гони. Гейте, само аз ги намирам. Направо. Не търпиме то слаг. Не, то не може вървиш, бе! Сега някакви... Не, тото и просто... Не знам. Гей! Това си мога да вървя, дори да се изкача, бе! В принцип сега, защото снимам и за това... Лаги повече. Ма то тя го... Тук къбълстоун да си е много лесно да се скриеш. Гей. Те някой да хвани един човек. Не, той бях аз, май. Да, аз бях. Те са просто някакви малумници, дето съм ги хванал. Моето момче... Вау. Мисли си, че е плеер. Добре. Тук един трябва. Ето! Аз си знаех. Ама сега няма много фана! Да. Знам, бе. Добре, някакъв също е убил. Букшил. Но хайдерите все още са повече, остават само 17 секунди. Те си игра нищо не направи. Чакай. Лак. И аз колко кила имам? 9 кила. Просто... Аз направих всичките килове. Почти всичките. Добре, това беше за този клип. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. Ако искате да продължавам с минигеймс, айде да си лагил, поне аутрото да си го направя и просто компютъра ме мрази. Добре, чайте. Тук бях стигнал. Да, ако ви е харесал, харесайте. Ако искате да продължавам, напишете в коментарите. Айпото ще го има в описанието. Дори мога сега да ви го покажа, ако го няма, не. Ето сега ще видите. Ето го отстрани. hivemk.eu. И да. Това беше от мен и до скоро.